Добро утро! Добре дошли в Божия дом. Нека да се изправим, брати и сестри, започнем с молитва нашето богослужение. Святи и праведни Господи, благодарим Ти за този ден, който си ни подарил. Ние Ти благодарим за хубавото време навън, но благодарим Ти също така и за добрата възможност да дойдем в Твой дом и да се поклоним пред Тебе. Господи, благодарим Ти за Твоята милост, за Твоето търпение, за Твоята любов, за Твоята вярност, за Твоето откровение. Благодарим Ти за Библията, за Господа Исуса. Благодарим Ти, Господи, за Святия Дух. Благодарим Ти за това, че Ти си докоснал сърцата ни, за да Те познаем, да се обърнем към Тебе и да повярваме, да се покаем за греховете си, да бъдат залечени, а имената ни записани в книгата на живота. И днес ние дойдохме не само да Ти благодарим, дойдохме да изтигнем Твоето име и Тебе, Господи, да прославим. Дойдохме в Твой дом да принесем своите благодарности в молитва, но също така и своите прошения. И те моля по време на богослужението, послушай всяка една молитва отправена към Тебе и зарадвай сърцата на ония, които Те призовават, Господи. Ние Те молим за ония, които са отишли на почивка, за тия, които са отишли на село. Молим Те, Господи, за всички наши брати и сестри, част от нашето църковно семейство. Там, където са, пази ги от лукавия, ръководи ги във Твоя път и помагай им да вършат Твоята воля. И когато нас благославяш, и тях помени. И когато тях благославяш, и нас помени. Особено много Те молим, Господи, за ония наши брати и сестри, които са в немощ, които са болни. Протегни ръката си към тях. Господи, насърчи тяхната вяра. Господи, помогни им и благослови ги според волята си. Моля Те за всички подобни събрания в нашия град, в нашата страна. Нека изобилното благословение на Святия Дух бъде върху всички нас през този неделен ден. Моля Ти се, благослови страната ни. Трудно е времето, в което живеем. Молим Те, благослови управляващите, дай им необходимата мъдрост. Молим Те, благослови целият ни народ в името Христово. И ние вярваме, че Ти ще ръководиш богослужението ни и всичко, което ще сторим, ще прославя Теб, ще ни насърчава и изгражда в вярата в Господа Исуса Христа. На Теб да бъде слава от сега и до века. Святи Боже. Амин. Нека хвалим заедно Бога. И пламена надежда се изпълни при Исуса, щом се спря. Там на кръста аз намерих пълна прошка и небе отворено над мен видя. Изцеление в Исусовите рани ще намериш на кръста. Там и аз намерих истинското щастие.
Господи, за това сме дошли и тази сутрин, за да Те издигнем, за да Те прославим. Още с началото на нашия ден желаем да кажем, че Ти си наш Бог. Желаем да Те прославим така, както Ти заслужаваш. Защото Ти си направил този подарък за нас. Защото и днес Ти си ни събудил. Защото и днес Ти си направил да сме живи. За Твоя слава. Бъди благословен. Duše moja,
е величествен Бог. Да бъде всеки дан и стана всеки дан, моя Бог е величествен Бог. Бог простря небето и звездите, Бог събра земята и горите, човекът сътвори, живот му подари, моя Бог е величествен Бог. Моя Бог е велик и мощен Бог, владее над света. С мъдрост и любов Той е мощен Бог. Моя Бог е велик и мощен Бог, владее над света. С мъдрост и любов Той е мощен Бог. Он не лъже и е справедлив, моя Бог е величествен Бог. Бог е верен и е милостив, моя Бог е величествен Бог. Той се могъщи, щедър в любовта, даде своя син в жертва за света. Който повярва, той ще се спаси, моя Бог е величествен Бог. Моя Бог е велик и мощен Бог, владее над света. С мъдрост и любов Той е мощен Бог. Моя Бог е велик и мощен Бог, владее над света. С мъдрост и любов Той е мощен Бог. Моя Бог е велик и мощен Бог, владее над света. С мъдрост и любов Той е мощен Бог. Ще те хваля, Господи, ще те хваля, Господи, за Твоите дела, за Твоите дела. Ти си толкова велик, Ти си толкова велик. Аз ще проглася, че Ти, Исусе, си Божи си. Ти си ясна ми и Ти единствен цар, владетел си на вселената. Хваля Твоето име, Господ Бог на Израел. Ще те хваля, Господи, ще те хваля, Господи, заради Твоите дела, заради Твоите дела. Ти си толкова велик, Ти си толкова велик. Аз ще проглася, че Ти, Исусе, си Божи си. Ти си ясна ми и Ти единствен цар, владетел си на вселената. Хваля Твоето име, Господ Бог на Израел. Че Ти, Исусе, си Божи си. Ти си ясна ми и Ти единствен цар, владетел си на вселената. Хваля Твоето име, Господ Бог на Израел.
своето място. Благословен да е Господ. Господ, който е простил греховете ни, Господ, който е и записал имената ни в книгата на живота. Поставил съм пред себе си една бележка с нужда да се молим за Гинка. Сестра Иванка тая сутрин ми спомена за това, че тая Гинка е нейна приятелка, не ходи на църква, не е вярваща жена, по начина, по който ние мислим един човек за вярващ, но тя има много сериозно онкологично заболяване и предстои операция. Та предложението е да се молим за тая жена. През тези дни предстои такава операция. Ако има други нужди, които бихте искали да споделите, ако има проблеми, за които да се молим, да, сестра Надя. Аз искам също да представя нуждата на една онкологично болна жена, която за един месец претърпя 3 операции и сега раната не може да заздравее. Бог да покаже милост, тя е вярваща, Бог да я укрепи в вярата, защото в такъв момент знаем, че слаба вярата, труден момент. Да. Нека да я подкрепим и да помолим Бог да изчисти тялото от тези ракови клетки, да върне живота в нея. Бог да покаже своята милост. Ако има други проблеми, за които бихте искали да се молим, да, сестра Савина. Слава на Бога, брати и сестри, искам да предложа пак това детенце Андрей. Те ходят почти всяка седмица в София за изследвания. Тая седмица му предстои ядрено-магнитен резонанс. Нека се молим, защото лекарите вече ще преценят дали ще се налага операция и какво ще е нужно. Вярващи са родителите, нека да помогнем. Амин, амин. Оглеждам се за някой друг проблем, някаква друга нужда. Не виждам. Така както сме седнали, нека наведем глава и се помолим. Да се помолим на Бога. Ще помолим, ако обича брат Даниел, да ни води в тази молитва. Отче, преди всичко те благодаря, че ти отново да нас реши да се съберем на Твоето име. Благодарим и че ти ни призва, даде ни Святия Дух, който ни свързва с Тебе. Господи, когато се съберем, ние се насърчаваме, ние се приближаваме към Тебе, Господи. Това е общението, което имаме с Тебе и един с други. Според основанието на Твоето Слово, 2 и 3 събрани в Моето име, аз съм сред тях. Да, Господи, благодарим Ти за Твоето присъствие. Моля Ти, Господи, сега представяме нуждите, преди всичко на онези, които в човешките очи не могат да бъдат разрешени. Това са болните, раково болните, Господи. Това, което за човек е най-трудно. Това представяме пред Тебе, Господи. На тези 2 жени, които им предстои медицинска интервенция, Господи, Ти бъди лекар. Молим Те. Ти бъди Тато. онзи, който представя диагнозата, онзи, който докосва клетките на тези жени. Господи, моля Ти за Твоето изцеление. Амин, Тато. Химикалите и другите неща нямат никаква сила в сравнение с Тебе, Господи. Ти направи чудото в тези жени. Господи, преди всичко Те молим за Техните души, Господи. Тогава, когато могат да бъдат взети решения, тогава, когато могат да си вземат решения за своя живот, моля Ти, Боже, помогни им да Те виждат
Да оставят всичко в Твоята ръка. Да, Господи. Да търсят Твоето царство. Укрепи ги в вяра. Това, което сега става, то е толкова малко, толкова незначително в сравнение с вечния живот. Да, Господи, нека благодарим за вечния живот, който Ти даваш, който Ти обеща, чрез Исуса Христа. Благодарим Ти за кръвта, която ни омива от всяка правда. Моля Ти, Боже, покри ни с Твоята драгоценна кръв. Моля Ти, Боже, сега на тези, които присъстват тук, на нас, всеки един от нас има земни грижи, проблеми, според собствените си очи сме обременени, имаме проблеми, парични проблеми, имаме проблеми от здравето, имаме проблеми от планирането на живота. Господи, помогни ни всичко да остане в Твоята ръка и, както е казано, да търсим Твоето царство и знаем, че всичко друго не е прибавено. Благодарим Ти, Господи, за Твоя дар, който даваш за нас, Господи. Молим Те в този час, Господи, на онези, които не са успели да идват сред нас. Ти бъди с тях. Молим, че ние се събираме в Твоето име. Даваме място на Тебе, Господи. Най-ценното, скъпоценното място в нашия живот, преди всичко на Тебе, Господи. И от времето, от средствата, от всичко даваме на Тебе. Научи ни как да се поклоним, как да се приближаваме към Тебе, Господи. От това се нуждаем, лепно да се приближаваме към Тебе, да израснем духовно, Господи. Това е достатъчно за нас, Господи. Защото когато Ти си близо до нас, ние можем да свидетелстваме, можем да живеем, можем да се борим с изпитанията, която има пред нас. Благодарим Ти за изпитанието, което има, защото след това ще има победа, ще има заядване в духовния живот, Господи. Молим Ти, Господи, очисти ни от такъв дух, който все повече и повече се оплаква, Господи. Направи ни хвалещи християни, не хвалещи, Господи. Амин. Молим Те в името на Исус. Молим Те. Господи, сега в тези дни, когато гледаме в България, политическото положение не е толкова здраво. Молим Те, гледай разум в политиците. Дай им сили да виждат какво трябва да бъде, Господи. Ние знаем, че последната една година в тази държава много неща не са стабилни. Дай стабилност в Тебе, Господи. Земният живот никога не може да бъде така стабилен, както Ти го даваш. Да, Господи. Слава на Твоето име, Господи. Благодарим Ти за мира, което има в тази държава. Благодарим Си. За благодействието в тази държава. Въпреки че ние не го виждаме с човешки очи. Тя е благословена. Видиш, има слънце и всичко расте и няма оръжие, не се стрелят. Да, Господи, благодарим Ти мир в тази държава. Молим Те в този час, Господи, за Украина, за тази област, в която има много скърби. Да, Господи. Господи, молим Те в името на Исуса. Дай разум на тези хора. Дай им сили да се примиряват с Тебе. Да, Господи. Мир да бъде в тези несности. Моля Те в името на Исуса, опази Твоя народ. Има вярващи, има християни в тези области. Молим Те в името на Исуса. Ние Те представяме всичко в Твоята ръка. Да, човешки ние не можем нищо да правим, освен да се молим, да издигаме ръце към Тебе и кажем милост, Господи, на тези хора, които живеят в тези места. Молим Те в името на Исуса да дадеш насърчение на милост, Господи. Души, които загинаха по най-неправилния начин, Господи. Ние вярваме, че това е делата на дявола, Господи. И никога не позволяваш такива неща да стават. Моля Ти, Боже, на тези кажи, дай им сили, Господи, дай им насърчение духовно. Молим Ти, Господи, дай ни урок, покажи ни какъв е урока от това, което го виждаме, от това, което чуваме, Господи. Молим Те в името на Исуса, да би с нас, Господи. Моля Ти, Боже, също така, в Близкия изток, в Израел,
Молим Те, опази Твоя народ, Господи. Амин, Господи. Тази война не е Твоя. Молим Те. Молим Те за мир в Молим Те, Господи. мир в Телави. Молим Те, Мир в Господи. Палестина, Господи. Моля Молим Те, Те. опази душите, Да, Господи. Господи. Спаси им, Господи. Моля Те в името на Исуса. Да замлъкнат оръжията. Молим Ти да Те. царуваш в тези места. Да, Господи. Молим Те в името на Исуса, благослови Израел. Когато благословиш Израел, заедно с Израел благослови Палестина. Защото Амин, те са Господи. също създани от Тебе, Господи. Да, Боже. Да, Боже, Ти си благословил Израел. По Халелуя. същия начин ни благослови, Господи. Твоето слово да се разпространи в тези земи. Амин. Молим Те в Амин. името на Исуса, бъди с нас, Господи. Дай ни сили да превърваме в Тебе, Господи. Халелуя. Молим Те Халелуя. в този час за младежите в тази църква, Господи. Да, Господи. Благослови ги, бъди с тях. Амин, Татко През наш. тези дни на ваканция, Господи, те да търсят Тебе, Да, Господи. търсят в Твоя дом. Амин. Молим Те, там където се събират в Твоето име, но на планина, на море, на лагер, Молим Те. Господи, бъди с тях, Господи. Пази ги, Молим Те подкрепи в ги. името на Исуса. Укрепвай вярата. Безработните в този час. Да, Исус. Моля Те в името на Молим Исуса, Те за да Твоята дадеш милост. надежда. Има мнозина в тази държава, които нямат работа. Има бездомници, Господи, има бедни, истински бедни, Господи. Молим Те в името на Исуса, дай ни си мъдрост, по какъв начин да помагаме ние като Твоя черда, Господи. Да сме състрадателни, Господи. Боже, сега Те молим в този час за Твоето Слово. Благослови пастора, така че да ни нахрани, да се Молим. наситим от Твоето Слово, Господи. Молим Те. Благослови го, Господи. Молим Дай му Те. Слово в устата, Господи. Молим Те за Слава Твоята на помощ. Твоето име, Господи. Това не е Молим Те. Молим Те. нещо, което става по човешки. Това са Божи неща. Да, Господи, чакаме от Тебе. Слава на Твоето име. Когато благословиш Благодарим Ти него, за всичко. благослови и цялото семейство. Благодарим Ти. Децата, Молим Ти Те, Господи. Слава на Твоето име. Молим Господи, Те, ние Те благодарим, че има служител, който се грижи за Твоето име, Молим който Те, се грижи Господи. за нас. Слава на Твоето име, Върши Господи. милостта си. Благодаря Ти, Господи Боже. Благослови Алелуя. и хвалебната група, Алелуя. Господи, умножи ги, Молим Те. така че да виждаме радост пред Благослови нас, ги. да пеят, Амин, Татко да наш. свирят. Да, Господи, това е начин на общение, който имаме за насърчение, Господи. Слава на Твоето име, Славим Те. Господи. Бъди с нас. Остани Славим в това Те. събрание, Господи. Слава на Твоето име. Молим Те в името на Исуса сега. Святи Отче, благодарим Ти за това, че Ти послуша нашите молитви в името Христово. Изпълни своята воля, зарадвай сърцата ни и укрепи ги във вяра. Амин. Желая да прочита само 4 стиха от Евангелието на Лука, 10 глава. Това са стихове от 25 до 28. Ето някой си законник стана и го изпитваше, казвайки: Учителю, какво да правя, за да наследя вечен живот? А той му рече: какво е писано в закона, как четеш? А той в отговор каза: да възлюбиш Господа Твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичката си сила и с всичкия си ум и ближния си, както себе си. Исус му рече: право си отговорил, това стори и ще живееш. Амин. Не за първи път четем тази история. Сигурен съм, че за повечето от нас тя е позната. Знаем също така и за продължението с оная притча за добрия самарянин. Защото тя е една цяла история. Интересното е, че при всяка една среща с Господа, човек се променя. И не може и няма как да се случи човек да срещне Бога в живота си, без да е бил променен. Може човек да отиде болен при Господа
Но, когато си отиде от него, той вече е здрав. Може човек да е отишъл грешен при Господа, но когато се разделя, си отива оправдан. Може човек да е отишъл вързан от връзките на лукавия, но когато си отива развързан и свободен. Може да е отишъл със своите въпроси, но когато си тръгва с отговорите, които е получил от Господа Исуса. Всяка една среща с Божия Син съдейства за промяната на човека. Понякога тази промяна е положителна. Друг път не е положителна, за съжаление. Преди години един известен атеист се обърнал към пастир и го привлякал към обществен диспут, на който да се установи има ли Бог, няма ли Бог, как стоят нещата. Пастирът дал своето съгласие. Само че казал, че има условие. Пастирът ще доведе 100 човека на този диспут, които да засвидетелствуват за голямата промяна и обрат в техния живот, след като са приели Христос в сърцето си като Господ и Спасител. Също така и атеистът трябва да доведе 100 човека, чието живот е променен от това, че са прегърнали атеизма за своя философия в живота си. Какво мислите, че се е случило? Ами нищо не се е случило. Такъв диспут никога не се е състоял. Защото атеиста не можал един човек да намери щастлив от това, че е атеист, а камо ли да намери 100 такива. Срещата с Господа винаги променя човека. Евангелист Лука единствено записва тая история, която преди малко прочетах. За съжаление, законника, който дойде при Господа, не беше променен в положителен смисъл. Сърцето му закоравя. И вместо да приближи към Бога още повече, той се отдалечи от Бога. Дълго мисля как да озаглавя своята проповед и се спрях на заглавието "Неправилната среща". Ще ви кажа какво имам предвид, но едно по едно. Може би е добре да си напомним отново думите на евангелиста, с които той ни въвежда в тази история. Ето, някой си законник стана и го изпитваше, казвайки. В краткото въведение, което Лука записва към историята, той споменава за неправилния мотив, с който този законник идва при Господа. Той дойде не за да научи нещо, а той дойде за да изпита Господа. Един факт, който говори за неговите лукави намерения, нечисти намерения. Изпитването на дадена личност по принцип с злонамерена цел е нещо забранено от Бога. В Божието Слово се казва, че Бог не бива по никакъв начин да бъде изпитван от хората. Защото то изявява човешката непочтителност. Това е едно особено предизвикателство към Бога, едно оскърбление към Бога. Той да защитава себе си.
нещо, което не е редно, не е правилно. Всички ще се спомнят за изкушенията на Господа. Сатана го заведе на крилото на храма и там се обърна към него с думите: ако си Божий син, хвърли се долу, защото е писано: ще заповяда на ангелите си за теб и на ръце ще те дигат, да не би да удариш о камък ногата си. Исус му рече: писано е още, да не изпитваш Господа, своя Бог. Тази история е отбелязана в Евангелието от Матей 4 глава, стихове 6 и 7, а пък текста, който Исус цитира, се намира в Второзаконие 6 глава, стих 16. Да не изпитваш Господа, своя Бог. Ние не можем да кажем, че този законник е сбъркал нещо в словореда, в мислите си и съвсем случайно, без да иска, е стигнал до там, че е изпитал Господа Исуса. Това не е така. Напротив, конкретен факт е, че той е отишъл с едно такова намерение, вътре в своето сърце да изпита Господа. Когато срещаме в Новия Завет думите законник или книжник, би трябвало да знаем, че те са синоними. Става въпрос за едни и същи хора. Дали са наречени законници или книжници, става дума за едни и същи. В Стария Завет четем, че може би първият книжник е бил наистина за образец. И това е Ездра. В книгата Ездра е записано, че той утвърди сърцето си да изучава Господния закон, да го изпълнява и да учи в Израиля повеления и съдби. 7 глава, стих 10 от книгата Ездра. Той изучаваше Божието Слово. Той го прилагаше в собствения си живот. И след това поучаваше другите как да го изпълняват. Книжниците, законниците са имали няколко основни отговорности, функции, с които те са се занимавали през своя живот и служение. Първото нещо, старателно са изучавали Моисеевия закон и са го съхранявали. Второто нещо, те са получавали всяка събота в синагогата. Обикновено това е било в Юдея, понякога в Галилея. Там са получавали народа, който се е събирал на поклонение в Божия дом. На трето място те са обучавали ученици, като са ги учили как практически да изпълняват Моисеевият закон. Това тяхно училище е било в Иерусалимския храм. Много често те са получавали там не само своите ученици, а хората, които идват на поклонение пред Бога. И на четвърто място, на книжниците е било поверено да прилагат като съдии Моисеевия закон, когато Синедриона е трябвало да вземе решение относно някакво дело. Те са били съдиите. Хората, които са познавали закона, които е трябвало да се съобразяват за изпълнението на този закон до неговата буква, до неговата йода. Мислите ли, че един такъв законник, човек, който е бил обучен, човек, който се е посветил да изучава закона, да бъде учител, да получава народа, да има свои ученици, че един такъв човек би допуснал така неволно грешчицата да отиде при Исуса, за да го изпита? Няма такова нещо. Той го е направил съзнателно, защото е бил достатъчно образован, вещ в нещата,
и е отишъл при Господа с неправилен мотив. Мотивите, с които хората търсят Бога, стоят в основата на техните по-нататъчни взаимоотношения, които се развиват с Него. Когато един човек има правилен мотив в сърцето си, може да е грешник, може да е недостоен човек, може да е извършил много престъпления, но когато търси Бога с правилния мотив, да, Бог чува и дава своя отговор, помощ, подкрепа, разбиране, благодат и благословение. Но тогава, когато е един човек отиде при Бога с неправилен мотив, с лицемерие, с нещо подмолно срещу Бога, с нещо, с което желае да го измами, да го преметне, с лукавство, едва ли такава среща може да окачествим като правилна среща. Среща, в която Бог благоволи и среща, от която може да се роди нещо добро. Както е и в този случай. Законника запита: Учителю, какво да правя, за да наследя вечен живот? Всеки би си казал: това е един търсещ човек. Или пък това е един жаден за истината човек. Ето, той се интересува за вечния живот. Или пък това е един човек, който копнее за вечния живот, за небето, за Божията слава. Обаче, по-добре е да помислим и да не бързаме да окачествяваме този законник като добрият човек, който има духовна жажда и търси начин да я удовлетвори при срещата си с Господа. Вече казах, че той дойде при Господа с неправилни мотиви. Може би е добре да кажа още нещо, че той постави един неправилен въпрос. Учителю, какво да правя, за да наследя вечен живот? Може ли вечният живот да бъде заслужен по някакъв начин от човека? Като направи дарение в църквата, спечелва си вечен живот. Като направи някакво много добро дело за някой много беден човек, спечелва си вечния живот. Като рискува живота си, за да спаси нечий друг живот, спечелва вечен живот. Не, Библията не ни казва подобни неща. Не, че това е лошо, за което споменавам, но с това вечен живот не може да бъде откупен. За това ни говори Библията. И за това казвам, че въпросът, който този човек постави, беше неправилен. Какво да правя, за да наследя вечен живот? Интересно е, че книжниците, законниците бяха изследователи на Свещеното писание. По време на своите изследвания те са полагали много умисъл за това как може Моисеевият закон да бъде така представен пред хората, че те да могат не да се занимават с някакви отвлечени понятия, а да го прилагат много практически в своето ежедневие. Те са търсили начина как да го направят. И са намерили много отговори. По този начин са се родили човешките учения, свързани с Моисеевият закон.
които са били предимно ритуални, външни. И човек е можел да ги извърши, а сърцето му да не вземе абсолютно никакво участие в това, което ръцете правят. В Евангелието от Марко прочитаме 7 глава, стихове 3 и 4, защото фарисеите и всичките юдеи, държейки преданието на старейшините, не ядат, ако не си умият ръцете до лактите. И когато се връщат от пазар, не ядат, ако не се умият. Има и много други неща, които са приели да държат. Измивания на чаши, шулета и медни съдове, и отрове, и... Това е започнало от последните няколко века преди Христа. То е било по времето на Господа и даже след Неговата смърт и възкресение човешките учения са продължавали да се развиват, за да може Моисеевият закон да бъде приложен на практика в живота на хората, в тяхното ежедневие. Интересното е, че те поставят това устно предание по-високо от писменото, което ще рече своите тълкования те поставят по-високо от писаното Божие Слово. Твърде далеч са отишли. Затова и Господ коментира тяхното поведение, като казва: вие оставяте Божията заповед и държите човешко предание. Учителю, какво да правя? Те бяха свикнали нещата, които Бог говори. Не просто да се ги говорят, а да учат как да се направят в ежедневието от хората. И така, книжниците са били експерти по приложното богословие. Вместо да говорят за отвлечени понятия, нещата са били много практични, делови. Какво да стори? Обаче тук има един много мъничък проблем, който се оказва огромна спънка. И ще каже някой откъде идва този проблем. Проблемът идва от обстоятелството, за което Господ напомня на законниците. То е записано в Евангелието от Лука, 11 глава, стих 46, малко по-късно от срещата на този законник с Господа. Вижте какво казва Господ Исус. Горко и на вас, законниците, защото товарите човеците с бремена, които тежко се носят, а сами вие нито с един пръст не се допирате до бремената. Ей, така не са искали да ги докоснат, а камо ли да ги изпълнят. Те са казвали какво другите трябва да направят. Това ще направиш, това ще направиш, и нещата са били толкова добре разработени до най-малките детайли, защото хората е трябвало да прививат гръб от тежкото иго на различни човешки учения, а самите законници, Господ казва с пръст, не искате да пипнете тия бремена. Той е законник, който дойде при Господа, не правеше изключение. Той беше същия. Какво да стори? Дали наистина имаше намерение да стори? Не. Той не отиде там да пита за вечния живот, а той отиде там, за да изпита Христос. Да злепостави Христос. Да го постави натясно. Затова отиде с неправилния мотив. Какъв беше Христовият отговор? Господ го попита: какво е писано в закона? Как четеш?
А той каза: да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичката си сила и с всичкият си ум и ближния си, както себе си. Имаше един неправилен мотив. Той дойде да изпита Господа. Имаше също така един неправилен въпрос. Какво да сторя? Човек не може нищо да направи за своето спасение. За вечния живот да го заслужи. И сега има един неправилен отговор. Аз знам, че някои от вас ще се замислят сериозно върху това, което казвам, да не би някъде да бъркам, но ще ви помоля първо, помислете и след това ще разберете какво имам предвид. Наистина Библията казва да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото си сърце, цялата си душа, с всичката си сила, с всичкия си ум, ближния както себе си. Да, това е вярно. Но Господ даде на този човек един неправилен отговор. Първо го попита: как четеш в закона? Какво пише там? Господ не го попита: ами според както вие учите народа, как би могъл човек да влезе в небето и да има вечен живот? Господ не го запита за човешките учения. Господ го запита: как четеш в закона писаното Божие Слово? И това е нещо от особена важност. Затова, защото Бог се съобразява с писаното Божие Слово, а не с това, което хората получават тук или там. Спомням се, преди години бях посетил една малка църквица от вярващи възрастни жени, на които проповядвах Божието Слово. Имаше две жени на гости между тях. И тогава, когато раздадах Господна трапеза, те не вземаха участие. И тогава, когато завърши богослужението, и аз протегнах ръката си да се поздравя с тях, те скриха своите ръце отзад зад кръста. И не ми подадаха ръка. И аз останах така много впечатлен и беше ми обидно. Защо пък няма да се поздравят с мен? И попитах: защо? И те ми казаха: защото вие получавате погрешни неща, пастирите по градищата. Такъв беше отговора. И аз станах на тая женица Библията в ръцете и казах: кажи ми какво беше неправилното от това, което получавах току-що. И тя е въртя от тук, от там, въртя е в ръцете си. Тя не знае за какво става дума. Не знаеше къде да отвори, какво да прочете. И когато видях, че няма какво да ми каже, я запитах отново: откъде знаеш, че аз говорих неправилни неща? И тя ми казва: нашия пастир, брат Георги, ми каза, че пастирите по градищата говорят неправилни неща. Нашия брат Георги. Бог няма да се интересува от брат Георги. Бог няма да се интересува от брат Пламен. А Бог ще се интересува и ще попита и мен, и теб: какво четеш в Словото? Какво прочиташ там? Това, което прочиташ в Божието Слово, как си го приложил в живота си? Какво си направил с прочетеното, с наученото Божие Слово? Какво е писано в закона? Как четеш? Човека знаеше много добре какво е писано в закона. И той законник набързо изрецитира заповедта на Бога. Да обичаме Бога.
Добре, Господ изслуша неговия отговор и малко по-късно го потвърди като правилен. Обаче, моят въпрос е, кой човек би могъл да обича Бога по този начин? С цялото си сърце, с цялата си душа, с всичката си сила, с всичкия си ум. Кой? Мойсей ли го направи? Или Давид ли го направи? Кой беше съумял да изпълни целия закон? Защото обича Бога по-силно от всичко друго. Това означаваше с целия си човешки потенциал човек да обича Бога. Кой от нас го е направил? Кой би могъл да го направи? Не знае как е при вас. Може някой от вас да е успял, но аз ще си призная, все още не съм успял да го направя. При мен нещата не стоят точно по този начин. Знам за заповедта, говоря ви за заповедта, но аз все още не съм съумял да изпълня тая заповед и не знам дали някога бих успял да го направя и почти съм сигурен, че колкото и да се старая, едва ли някога ще успее. Да обичаш Бога. Това е целият Моисеев закон в едно изречение. Да обичаме Бога с цялата си същност. Знаете ли тия хора, книжниците, какво обичаха? Не толкова Бога, колкото себе си. Защото точно те обичаха да сядат на първите места, когато са на публично място. Защото те обичаха хората да се спират покрай тях, да ги поздравяват по един много почтителен начин, защото те учаха своите ученици, че трябва да ги почитат тях много повече, отколкото учениците обичат своите родители и ги почитат. Те изискваха една специална почит и егото на тия хора е било толкова голямо. И на този човек Господ казва: какво четеш? Ами да възлюби Господа. А пък те са обичали толкова много себе си, а не Господа. Своето благополучие, своята слава, своето добруване на земята, а не Господа, Неговата воля, Неговото царство и Неговата правда. Затова и казвам, че Господ даде един неправилен отговор. Защото това беше във време, когато все още Христос не беше умрял на кръста за греховете ни. Все още в сила е бил Моисеевият закон. И той не е могъл да каже нещо по-различно от това, което Моисеевият закон казва. Ако вие си спомните историята на бедния Лазар и богаташа, Авраам беше казал на богатия, който беше на мъки в онзи пламък, нещо подобно. Имат Моисей и пророците, нека слушат тях. Времето на благодата все още не беше започнало. Все още Христос не беше разпънат на кръста. А Моисеевият закон бе в сила. Затова и Господ отговори по този начин, с ясното съзнание, че той законник няма как да изпълни тая заповед, както и никой не е успял преди него да я изпълни. Затова казвам, неправилен отговор. Защото нямаше как законника да изпълни заповедта.
На следващо място това беше едно неправилно заключение. Господ му рече: право си отговорил, това стори и ще живееш. Мислите ли, че някога щеше да успее законника да стори това? Кога? И кога? Затова и заключението, което Господ прави, е неправилно. Затова, защото никой не би могъл да обича Бога по подобен начин, по който тази заповед ни говори. Книжниците, законниците, това са хора, които биха могли да бъдат пример, но за съжаление негативен пример в много отношения. Те могат да бъдат пример за това как едно добро нещо може да бъде изопачено. Споменах за първият книжник, Ездра, който беше прегърнал закона, изучаваше го, прилагаше го първо в собствения си живот и едва тогава си позволяваше да учи другите. Но с течение на времето тези законоучители се превърнаха само в учители, които учат другите, а те самите нищо не правят на практика. Изискват от другите, а от себе си нищо не изискват. Доброто, до което те се бяха докоснали, беше опорочено, изопачено. Божието Слово, което те изучават, което те получават, също така беше опорочено и изместено от неговия авторитет, който би трябвало то да заема в живота на Божия народ. Защото хората използваха Божието Слово така да го нагодят, че то да отговаря на техните лични човешки земни интереси. Те не направиха това, което трябваше да направят. Себе си да променят, за да отговарят на истината на Божието Слово. А променяха Него и измисляха множество човешки заповеди, които караха другите да изпълняват. Законниците също така можеха да бъдат и пример в това, как човек може да знае хиляди подробности, а отговор на най-важният въпрос той да няма. Със сигурност този законник е знаел огромни текстове наизуст. Той е знаел къде стоят там запетайките в тия текстове, но в същото време той не знаеше какво е необходимо за спасението на човешката душа. Не знаеше как човек може да придобие вечния живот. Законниците са тези, които правят промяна, като отдават едно много по-голямо значение на формата, опразвайки съдържанието ми. Ритуали, външни неща, а отвътре кухо, празно, пълно с грях, пълно с поквара. Нещо, което Бог никога не е одобрявал. Законниците са хора, които могат също така да бъдат, и то е негативен пример как се разминават думите от делата на един Божий човек. Защото те учеха едно, а правеха съвсем различно. Мигър няма днес такива християни. Понякога се обръщаме към православните служители и казваме: ето,
Те са хора, които като че ли тая слава върви след тях. За това, че едно учат, а друго правят. Но мисля си, че тая слава върви след много християни. Независимо дали посещават православен храм или евангелска църква. Много хора казват, така трябва да бъде, но никога не го правят в живота си. Получават другите, а себе си не учат. Книжниците са също така хора, които считат, че всичко е постижимо за човека. Даже и когато става въпрос за вечния живот, какво да стори? Явно той виждаше в себе си възможности да направи потребното, за да има вечен живот. А това не е така. Това не е така с когото и да е било. Защото, четейки Новия Завет, ние може да достигнем до посланието на апостол Павел към римляните. 3 глава, стих 20. Той е категоричен в своето заключение. Защото нито една твар няма да се оправдае пред Бога чрез дела, изисквани от закона, понеже чрез закона става само познаването на греха. Никой. Той казва нито една твар. Независимо от времето, в което тая твар е живяла. Независимо от времето, в което той човек е живял. Никой не може да се оправдае чрез дела, изисквани от закона. Обичай Бога. Но колкото и да го обичаш, то никога няма да бъде достатъчно. И все ще дойде момент, в който да направиш нещо, с което да го огорчиш. Да го оскърбиш, като престъпиш неговата воля. А това го правят всички хора, всички ние. Затова и Библията е категорична, че нито една твар няма да се оправдае пред Бога чрез дела, изисквани от закона. Тогава има нещо друго, към което Новия Завет привлича нашето внимание. И апостола пише в послание към Ефесяните 2 глава стихове 8 и 9. Защото по благодат сте спасени чрез вяра. И то не от сами вас. Това е дар от Бога, не чрез дела, за да не се похвали никой. Бог не желае хората да имат някакво основание и да кажат: ето аз направих това и зато и съм в небето. Аз направих онова и за това съм в небето. Не, това е Божия милост. За да бъде един човек в небето, това е единствено, изключително по милостта на Бога. Това е дар от Бога. Но когато се яви благостта на Бога, нашия Спасител, четем в посланието към Тит, 3 глава, стихове 4 и 5. Неговата любов към човеците, Той ни спаси, не чрез праведни дела, които ние сме сторили, но по своята милост. Мои брати и сестри, скъпи приятели, ако ние разчитаме на делата за това, че те ще ни препоръчат пред Бога и ще бъдем оправдани и спасени заради тях, това е абсолютно невъзможно. И който се обляга на подобна патерица, обрича себе си да се провали. И един ден, когато трябва да влезе в небето, да не попадне там. Има нещо друго.
за което Библията ни говори, че е условие, поставено от Бога, за да влезем в небето. И това е вярата в Господа Исуса Христа. Повярвай в Господа Исуса Христа и ще се спасиш. Бяха думите на апостола към един тъмничен началник. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в Него. Достатъчно е човек да отвори сърцето си и да повярва в Господа. И да повярва в това, че Исус е Божия син. В това, че Той е умрял на кръста не за своите, а за нашите грехове и беззакония. Да повярва в Неговото възкресение. Да повярва в Неговото възнесение и че днес Той живее, за да ходатайства за ония, които идват при Бога. Да, ако човек повярва, такъв ще намери оправдание, прощение от Бога на греховете си, спасение на душата си и вечен живот. Това е милост от Бога. Единствено чрез вяра в Господа. Един човек много дълго време не разбирал естеството на вярата, вярата в Бога. И той записал: в продължение на 30 години си мислех, че за да плувам непрекъснато е необходимо да се боря с водата. За да може да остане там над повърхността, той трябва постоянно да цамбурка, за да не се удари. Обаче, когато един професионален пловец го видял, се обърнал към него и му казал: спри да се бори с водата. Довери се. Тя ще те държи на своята повърхност. И тогава човека се отпуснал. Заставайки хоризонтално, видял, че водата наистина го държи. И това му помогнало той да разбере. И вярата, която е в Бога. Той казва по-късно: толкова много хора непрекъснато се опитват да станат християни. И все още не могат да проумеят, че просто трябва да се доверят на Христос. Той извърши спасението, от което ние се нуждаем. Довери се на това, което Той е направил. Не се мъчи ти да правиш нещо. Защото това, което Той прави, е съвършено и достатъчно за твоето, за нашето спасение. Бог да ни благослови. Срещата с Господа винаги води към промяна. Този законник си отиде. Но той си отиде с закоравяло сърце. Защото не постигна своята цел. Не можа да злепостави Христос. Самият той се почувства неловко в един момент и започна да се оправдава, да се извинява и попита кой е моят ближен. И така си тръгна след това. Мои брати и сестри, мотивите са важни. И когато ние идваме при Бога с правилни мотиви, това съдейства за изграждане на правилни взаимоотношения с Него, които имат трайност, които имат и добри плодове, и добро въздействие в живота ни за една положителна промяна. Бог да ни благослови и Той да ни помогне да не следваме примера на този книжник, а да бъдем хора, които приближават до Бога не с устните си,
или с лошите си намерения, а хора, които приближават към Бога с искрено и открито сърце. Амин. Нека наведем глава в молитва пред Него. Свети и праведни Боже, ние Ти благодарим за Твоето Слово, което Ти си ни оставил. Ние откриваме в Библията много положителни образи на хора, които са живяли хилядолетия, макар преди нас, но хора с нашите човешки слабости, хора с нашите човешки въпроси, хора, които са се нуждаели от Твоята помощ или от своето доказване. Ето, днес ние Ти благодарим за този законник. За това, защото то е едно сериозно предупреждение. Предупреждение за нас, повярвалите в Тебе. Че не бива да образваме вътрешността и всичко да превръщаме в ритуал. Че не бива уния неща, които Ти си поставил високо, да ги принизяваме до своите егоистични човешки намерения, желания. Ние Те молим, Господи, помогни ни, когато четем Твоето Слово, когато изучаваме Твоето Слово, да бъдем достатъчно внимателни и отговорни. Помогни ни преди да учим другите, да учим себе си. Преди да учим другите, ние самите да го прилагаме на практика в живота си. Защото иначе всичко би било напразно и би съдействал повече за нашето осъждение и горко нам, отколкото за благословението ни, спасението ни и вечния живот с Тебе. Моля Те, дай ни необходимата мъдрост и помогни ни срещите, които имаме с Теб, да бъдат правилни срещи. А резултатите от тия срещи да бъдат позитивни и те да водят към едно още по-голямо насърчение, израстване, приближаване, посвещаване на Тебе. Помогни ни със сърцето си да приближаваме към Тебе. И Ти приближавай със своята милост към нас. Защото както и да живеем, колкото и старание да полагаме, съзнаваме, Господи, че винаги светлината на Твоята святост ще бъдем несъвършени. Молим Те, помагай ни за един по-чист и свят живот. Амин. Защо благодата своя на мене готви изяви? Защо с любов изпратил ме Христа, ме грешник ме освободи? Но аз много съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да пази, що съм уръчил до последни славен ден. Нека знам,
е силен да пази, що съм обръчил до последни славен ден. Не знам как Духът Божи действува и изобличава грешника. Открива словото Спасителя, създава вяра в Господа. Но аз знам колко съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да пази, що съм обръчил до последни славен ден. Не знам дали сбити добри са скрити в бъдещето ми, дали в трудните и сладки дни ще имам до Святоя ми. Но аз знам колко съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да пази, що съм обръчил до последни славен ден. Не знам кога ще срещна аз Христа, нощя и в блясъка деня. Дали преди да дойде ще умра или ще ме грабне в облака. Но аз знам колко съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да пази, що съм обръчил до последни славен ден. Няколко съобщения в края на богослужението. Сестрите в работна възраст след богослужение ще имат своето събиране. По принцип то трябваше да бъде миналата седмица, но го отложиха за тая неделя. Са поканени да останат. Второто съобщение е свързано с нашата отпуска. С моята съпруга излизаме отпуска от понеделник, т.е. от утре. Пак ще се виждаме, но имам нужда да послушам малко това, което братята, които ще проповядват, ще говорят тогава. И последното съобщение. Сестра Дария донесла много краставици от нейната градина. И тя желая на тия, които живеят в града по апартаментите, да им даде. След богослужение в малката стаичка, там където е чайната, там могат да се отбият и тя ще ги обслужи. Вярвам, че ще бъде това за благословение на мнозина от вас. Бог да ни благослови. Нека се изправим и завършим с молитва. За този ден искаме да ти благодарим. Искаме да ти благодарим за това, че ти си поставил едно достъпно за всеки един от нас условие. Да повярваме, да се доверим на теб, на твоята милост, на това, което ти си направил, за да бъдем оправдани и спасени. И много те моля, ако в твой дом има хора, които не са се научили да плуват в твоята благодат, не са се научили да се доверяват на теб, на милостта ти, Боже, говори на сърцето им и помогни им да видят величието на твоята милост. В кръста, в възкресението
и във вечността. Молим те, помогни ни да разбираме това все по-добре. Амин.